Здравейте, аз съм Шарух Хекси, както виждате днес играме Dinosaur Forest. Това е една игра, която наскоро получих от Keymailer и ми се стори доста интересна и реших да ви я покажа. Целта на играта, в момент сега имаме Casual Mode и Special Mode. Нека играме на Special Mode, включваме този мап, даваме Play. Целта на играта е да оцелем 10 дена в тази гора, където има динозаври. Освен това, ако оцеля 10 дена, ще бъда прехвърлен на друга планета. И ще бъде много яко. Освен това, долу на картата, както виждате, има едно радарче. Това червеното означава, че има нещо, което не трябва да попадам в началото. Трябва да търся supply дропове. Те са отбелязани с зелено на картата. И по този начин мога да си взема оръжие и съответно да убия динозаврите. В левия долен ъгъл виждате крафта ми. Горе в десния виждате kills, headshots и кой ден сме. Така че да поразгледаме и да потърсим някакъв supply drop. Освен това, тук има много различни модове. Мога да кляка, мога да скачам, мога да спринтирам. Разни глупости. Мога да се бия и с ръце. Но да се бия с ръце срещу динозавър, мисля, че не е много добра идея. Защото май ще ме размаже без никакъв проблем. Дървото, да. Виждате, дърветата все още са бъгнати. Играта е много ранна версия. Нещо като алфа ли, аз не знам какво точно се води. Но добре, сърце мога да вкарам 25 демидж, вау. Освен това, планетата ни е ограничена, както виждате. Оставяме следи в нищото. Но играта ще се развива тепърва, така че не мога да кажа, че не е чак толкова яка, защото принципно изглежда интересна и аз затова я си в момента. Пък да видим. Графиката не ми е на ултра, защото не знае как ще ми върви. В момента е нещо средно май. Така че следващия път ще се пробвам на ултра. Как като гледам, няма да има supply drop. Message box, това изобщо си няма идея как да го отворим момент. Controls. Troll. Нещо за message box не пише ли минимап. Инвентара ни е с tab. Troll grenade, sensitive. Добре. Между другото, ако звуча малко по-различно, защото съм настинал и... Да, наистина. Аз си усещам, че гласа ми звучи по-различно. Добре, така като гледам, няма да има supply drop. Дайте да ходим да се бием с този динозавър. Надявам се да бъде някакъв малък. Защото тук има и нещо като пантера или какво съм, не знам. Някакви котки. Тъй, че ако е някаква такава котка, може да я размажа от бой. Знаете ли? Просто... Да пробваме. Чакайте. Трябва да сталкнем първо. Да видим какво е. Да не се окаже някакъв тиранозавър тук и да ни изхруска. О, къде си бе? О, ето го! Факт, това не е никак малко. Често казано си нямам никаква идея дали това нещо ще успея да го убия. Не изглежда толкова малко. То ме видя! Фак. Мога да си хайдна къда, ако искам. Добре. Спря да ме преследва. Окей. Дайте да потърсим някъде supply drop, аз ако нямам оръжие, трябва той ще ме разбие май. Няма идея на колко време падат или дали изобщо падат или просто се спамват на картата. Затова просто ще разгледам. Абе, какво герой ми умори ли се? Не. Плюс 0. Ще го променим това. Да пообиколим. Но тук не мога да ходя. Защо бе? О, фак! Свалих си кръв. 87. Кво са? Абе, той имам и стамина. Добре, аз чак сега видях. Не мога да се регенна ли? What? Това е много яко направо. Знаете ли какво? Тук гледам, няма supply дропове. Почката да му се пром на тоя пич. Ще го... Праскам с юмруци. Чакайте. Като гледам, атаките му не са никак адекватни. Само че как мога да го ударя?
Направо го разбих от бой. Ох, ама и той нещо ме кълца. А, той ли сваля под... кой знае колко. Ой, бро. Хедшот. Ооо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 . Бадния кадър се активира, защото го убих. Добре, минахме първи ден. А, то трябвало така. Добре, добре, добре. То така се минавали дните. Weapon 8 unlocked. Какво са? Момент. Добре, тук има някакво оръжие. Разбрахме как се играе по-точно. Сега само... да започнем и с по-силните чудовища, така. О, имаме лък, имаме стрели. Освен това, за всички, които не знаят, колкото повече задържите лъка, толкова по-силно стреляте. Сега не знам обаче, добре, е така да си го махнем, да не си хъба стрелите. Момент, вадим лъка. И на картата виждам, че ето натам има нещо, да видим какво е то. Оу! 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 Това обаче не е никак малко. В главата вкарвам повече кръв, така че трябва да се целя там. Е това е! Е това е, направи го на кайма! Оооо! Добре! Давайте ден трети. Играта била бърза, бе. Стига да знаеш какво да правиш. Weapons 8 и 13 unlocked, което значи, че лък и още нещо. Има и мечове и щитове, така че... само мога да предполагам какво ще имам. Я да видим. Така, отново имаме лък. Не! Eat shit and die! Искам да скрия хъба. О-оу! Ааа, това е много забавно! Гледайте как ги разфасувам направо. И получавам ачивмент и даже. О-оу, добре. Минахме ли? Минахме ли нивото? Да! Оо! Аз така ще ги мина без проблем! Но, спокойно! Нещата няма винаги да са толкова лести, колкото са в момента. За жалост. Така. Оп, да вземем сега това. Ето така. Да взема и това. О-о, спавна се нещо. Това обаче е само едно динозавърче. Предполагам, че ще бъде по-голямо, щом е само едно. О-о, да, ето го. Уоу! Това е цяла крава, бе! Аре, бро. Е, оттам до май не мога ми стигнат стрелите. Ай, ми, или ми стигат, не знам. Но ме кефи, като губени градки се разплокват. А, не. Играта е много яка. Само дано не свърши бързо. Така. Ето на там ни е оръжието. Благодаря на Ким Мелър, че ми позволиха да игра тази игра, че едва ли шах да разбърза нея. Така, много лъки стрели. Няма ли да ми дойдат и другите оръжия, бе? От тук чак! Бум! А, то са такива по-реални, гледайте къде хвара чак, чакайте. Аз сега не мога прецена, трябва да са по-близо. Арде. Той се движи някой бати бавното. Хедшот машин! Падна като някоя кегла. Здрасти, бро. Всякво. О, сега, бе. О!
Това нещо се доближава. Какво може да е това нещо? Ох! Не те видяхме, бро. Сплаши ме, викам си, сега ще дойде някаква змия отдолу или черве и ще ми изкара ангелите, ама... Добре, минахме и този ден. А ден... Кой сме? Ден 5, 11 кила. Сега е тъмно. Листата падат. Явно смесен. Айде, искам да ми дадете и това. Може би този уърлд ще бъде само със стрели, но има уърлди, които са с такова. С мечове, с щитове, както казах, така че... Леле, два такива ли са, бе? Ало, мри, де! Ей, махни ги ти рога, бе, бро! 25 хедшота му набих, за да умре. Е, баси му, ох, това ме кръцна. Това хубаво, че го цира в главата. И че тя му е голяма, иначе 29 хедшота. А това дали не ми ги зачита като цяло? О, what? О, what? Свършим ямото! Момент. Трябва да се върнем за още. Там би трябвало да има. Смятайте. Що ми свършиха стрелите? Така. Добре, имаме. Бум! Е, точно една стрела ми трябва. Разфасован си, пич! Ден пети! Минат. Ние ще успеем да минем половината игра, ако не и целия уърлд да минем. Така да видим. Вече хелта ми е 160. Стамина 5. Което не е кой знае колко важно. Така, 25 стрели. Сега предполагам, че ще дойдат от уния... А, малките са, бе. Умри, бе! Пенчо! Добре, Пенчо умря. Време за Гошко. У, не! Ама гледайте как се мърда бързо, бе! Факю, бе, няма да ме хванеш. На пух и прах. Изи, изи, мой френд, изи! Е, близ, не искаш ли? Какво направих тук, що? Аре, това няма ли да свърши? Това ми кажете, че има още. Оле, боже, има още! Тирестите и 4 хедшота. Не, това ще ми заде! Ааа, фак. Тока си похапна от мен и се озлобява нещо. Защо е толкова бързо, бе? Абе, какво ви става, бе? Защо по-четири тичите толкова бързо? Rest in peace, my friends. Така. Като гледаш има още, уау! Това не ме радва, кой знае колко. Е, чак сега забелязах, че тия там нещата за спонсорите леко пречат на... Да, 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 това не му се вижда главата, главата му оцелете вди главата. Оу! Чакайте, че това има доста так демидж, предполагам. Да, по 20 кръв ми сваля. Оу, ея! Бавният кадър на смърт е много як. Хубаво, че има на къде да бягам. Оу! Ден 6 е минат. Еми хора, аз тук ще приключвам с този клип. Надявам се играта да ви е харесала и да искате да догледате останалите нива от играта и уърлдите. Това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите ми коментар и да се абонирате за моя канал. Здравейте всеки ден. Бори, чак с мен, ще се видим в следващия епизод. Чао!